На повече от 5000 км от Кабул, столицата на Афганистан, те намериха свой втори дом. Бягайки от кошмарната действителност, която само бегло долаваме чрез телевизионните репортажи, Салеха Наими, Файма Нури и техните семейства са открили своя много по-спокоен начин на живот в малкия български град Харманли. Казват, че градът е зелен, защото много харесват природата в България. Харесват и хората и ги посрещат сърдечно и гостоприемно в скромните си квартири с искрена усмивка. Радват се на всеки нов познат и го приемат като приятел. А в тази квартира Салеха и дъщеря й живеят от месеци, но дори не пипат предметите, оставени от предишните обитатели. Салеха е била директор на училище и преподавател по математика в Кабул и в Пакистан, където е намерила убежище в продължение на 12 години, бягайки от агресията на муджахидините. Сега обучава децата в афганистанското училище, спонтанно възникнало в беженския център в Харманли. Преживяла е много ужаси в собствената си страна, но говори за тях пестеливо и предпазливо. Страхува се. Бачо, да, тарих малума ске муджахидин, енкалаве афтасаур, бодазу муджахидин, бодазуи талаба. От около 40 години в Афганистан не е имало мир. Муджахидините и талибаните унищожиха страната. Нямах избор. Първо избягахме в Иран, после преминахме през други страни, през Турция. Беше много трудно през цялото време. Налагаше ни се да спим на открито в гората с дни без храна. Файма Нури е била преподавател на деца в предучилищна възраст в Кабул. Днес също обучава малките обитатели на беженския лагер в Харманли. Преподавах продължение на 30 години, а големият ми син беше преводач на британските войски за определена провинция. Роднините на съпруга ми са ниско образовани хора, които са против културата и развитието. И заради нашите професии и разбирания получихме смъртни заплахи от тях. В Афганистан това са заплахи, които се изпълняват. С големи трудности успяхме да отидем в Иран, след това в Турция. Всичко това стана с помощта на каналджии, които взеха всичките ни пари. Когато стигнахме България, разбрахме, че това е страна, в която сме в безопасност и искаме да останем тук. Когато тръгнахме от Истанбул за България, другите семейства каналджиите ни предупреждаваха, че ако полицаите там ни хванат, ще ни бият и ще ни оберат. Два пъти се опитвахме да преминем и ни залавиха. Полицаите ни връщаха обратно в Турция, но се държаха учтиво. На третия път успяхме да преминем границата. В България срещнахме добро отношение. Хората ни приемаха с разтворени обятия. На фона на ужаса в една страна, в която се води десетилетна гражданска и религиозна война, подклаждана и от имперски интереси на други нации, Салеха Наими е готова да оцени нормалните човешки отношения като добри и благодари за това, че е приета в България. Когато пристигнах тук, първоначално мислех да отида при сина ми, който е в Холандия, но видях, че хората са добронамерени и че страната е безопасна. Чух се и с мои роднини в Германия, които ми казаха, че България не е добро място и че аз по-скоро трябва да се махна. Но когато излязах за първи път в Харманли да пазарувам, разговарях със собственика на един магазин. Посрещна ме сърдечно и разбрах, че мога да остана тук. Салеха и дъщеря й са сред малкото афганистански емигранти, получили хуманитарен статут в България. Когато пристигнах в България, кандидатствах за убежище. Представих всички документи, свързани с работата ми на преподавател, а също и тази в Организацията за човешки права. Също така организирах афганистанското училище в беженския лагер. Властите видяха, че има полза от това, което правя, че помагам да се подобри ситуацията на беженците и за това ми дадоха хуманитарен статут. В Афганистан няма да се върна. Другата ми, по-голяма дъщеря е в Кабул и много се притеснявам за нея, защото там е много опасно. За мен друг път няма. Връщане не е възможно. Аз ще остана да живея в България. Не взехме нищо със себе си от Афганистан. Тръгнахме си единствено със спомените. Обратен път за двете жени към родината им няма. Искат децата им да учат и да работят и са получили тази възможност в България. Може да не ви се вярва, но след като съм била беженец в Пакистан и в Иран,
В България много ми харесва. Харесва ми и природата, и времето. Много е зелено. Харесвам Хармари. Хората са много добри и проблеми тук нямаме. Едната ми дъщеря все още е напълнолетна и учи в българско училище. Другата навърши 18 години и работи. Аз преподавам в афганистанското училище в лагера в Хармали. Големият ми син работи за Международна организация по миграция. Издържаме се спокойно и всичко, което искаме, е да живеем в мир. Войната отнема животи. Религиозният фанатизъм също. Тези две жени още се страхуват за живота. Най-вече на своите деца и на своите близки хора. Затова са предпазливи в разказа си. Говорят за живота си искрено, но без детайли. Без да обвиняват някого за страданията си. Гледат напред. Thank you.